Здравейте и добре дошли! Този път сме в Лясковец. Лясковец е малък град в централна България. Името Лясковец е изкривено от името на Лешника. Първоначално тази място била пълна за лешникови дървета. Като чужденец научих, че често градовете и селата са кръстени на местни обекти или местни личности. Но не винаги. Минах през едно село наречено Вещици и никога не видях никакви вещици. Отивам в старата част на града, заради музея на градинарството. Това е Иванка. Тя ми направи обиколката. В тези времена група момчета заминават за Цариград. Константинопол. Да, заминават за Цариград и там виждат това съоръжение от гърци градинари. Да. Това съоръжение се нарича долап и по происход е от древна Месопотамия. В този си съвременен вариант той се задвижва с животинска сила. Да. Впряга се магаренци, което започва да се движи в кръг, завърта се колелото и придава въртеливото движение на голямото колело, което пък се намира в реката или на брега на реката с такъв изкоп кофия. И посредством тия кофички загребва вода, изкачва я горе в високата част в едно коритце и по един улей достига до система от вади и им позволява един долап да поливат градини между 15 и 20 декара земя. Този модел показва как се управлява водата в градини. Наемат земя, заминават на групи, на тайфи, наемат със собствени средства наемат земя и първото нещо, което изграждат на градината е долапът. Системата за поливане. Разпределят си земята, къде ще бъде засадено. Дали ще са пипер, дали ще са краставици, боб, лук и така нататък. В зависимост от държавата, в която се пребивава. Този вариант е било дървена рамка, изкопана дупка, в която се умесва пръс и оборска тор. И посредством тия стъкла и капаци се пуски лук, лясковска бамя, калинков пипер и много други. Имали са кантори в чужбина, разбира се, с правна рекламация от различни региони, в които са били. Като цяло преминавали облечени по този начин, с черните вълнени дрехи. С течение на времето започват да се доставят удобства, започват да се внасят различни предмети, стоки на бита. Променя се текстила, облеклото, започват да се влияят от запада. Тези техники позволиха на местните фермери да продават реколтата в премии, като достигнава пазарите преди пренасищането. И в резултат на това местните хора започнаха да преминава от препитание към пазарна икономика. Тази каруца се нарича кораб.
Тя е била използвана за събирането на грозди, което пък, както жътя е плътна, им позволява да го обработват директно вътре в каруцата. Супер! Без работа след! Супер идея! В нея се събира слама, сено за животните. Тя не е плътна. Ожъни е пшеницата или ечемика. Предимно жени са ходили на жътва с ръце и с сърп. След това настъпва вършитбата. Това означава, че всичко ожънато като пшеница се е растила на земята, на така наречения харман. И по средата има забит кол, за който е завързан кон. И коня, за него се закача това диканята. Диканята. И коня, обикаляйки в кръг и влачайки диканята след себе, самата къща е преустроена на музей. Къщата е типично възрожденска, с първия етаж от каменен зид, който първият етаж включва дюкян, мази, изба. Втория етаж е така наречения паянтов градеж. Това означава дървена рамка с плет и кал и боядисана в бяло. Тъй като градинарите са били повлияни от страните, в които са пребивавали, в къщата проследяваме как се променя дома на българина. Това е типично за времето си помещение, нарича се вкъщи. Сядали са на земята и такива трикраки столчета. Първо се хранят по-големите, по-възрастните, след това и децата. В този период произлиза един израз, който ние използваме до ден днешен. Слагаме масата и дигаме масата, когато сядаме да се храним или когато приключим с храненето. В този период, буквално, когато сядат да се хранят, слагат масата и след като приключат с храненето, вземат и я закачат на стената. Виждаме как навлиза Европа в дома на българите, на градинарите. Имаме вече виенски креват, брашовски съндък, ковьор с лъв от Франция. Започват да вкарват едни стоки в бита си, стоки на лукса, да се подобрят начина на живот. Разбира се, в образование. Разбира се, те си завръщат с тяхното си образование като чиновници, като преподаватели. Започват да помагат на населението, на местното население да се научи да чете, да смята, да пише. Изграждат църкви, къщи, към всяка църква се изгражда училище. Разбира се, техните съпруги, които остават дълго време сами, също са получавали добро образование, но колкото и богата и образована, тя е била длъжна да бъде и сръчна, да умее женските занаяти, такане, предене, шиене, плетене. Това помещение в момента ние го наричаме гостна, хол. Това се нарича вкъщи. Стопанинът е посрещал в едно такова помещение свои гости, неофициални, разбира се, защото сядат по земята, отопляват се посредством мангал, който вече получава се една смесица в интериора от богати? От богати, да, започват виенски столови, имаме вече стъклени съдове, самовар от Русия, грамофон от Германия. Вече дамите на градинари и на търговци сядат по столове, започват да се обличат по френска мода. Започват да поръчват дрехите си по каталог
и по Дунав, по река Дунав до Свищов или до Русе, Да. достигат до тях. Основава се 1881 година и първото дамско дружество. Ако ще в района, бих ви назручил да посетите този музей. Той представя социалната, политическата и икономическата история на хората през призмата на селското стопанство. А сега е време да се разходим из парка. Този стил на скулптура се появява през 70-те и разцъфтява през 80-те. В този стил формите се свеждат до основните геометрични линии, необходими за предаване на знанието по най-въздействащия начин. Например, веднага имате усещане за загуба, надежда и решителност. И има почти достатъчно детайли в композицията, за да видите, че това е време на война. Oh yes, it is. Yeah, and the cages around the entrances. И тогава попадате на тези красиви железни порти, които украсява вода на туалетни. Много благодаря на Иванка от Градинарския музей. Благодаря ви много, че гледаете видеото ми. Моля, харесайте и се абонирайте. Много ми помага. Публикувам тази тип видео на английски във вторник, на италиански в сряда и на български в четвъртък. В началото на месеца публикувах и видео за Русия на езика програмиране Python, но то е само на английски. Приятен ден и чао-чао!